Преди няколко дни в един от сайтовете за онлайн търговия се появи обява, която после, както разбрахме, е била свалена за продажба на България. България обявена на търг. Сега по телефона от Ирландия включваме господин Станчо Илиев, който е автора на тази обява. Добър ден, господин Илиев. Чуваме ли се? Добър ден и желая приятна вечер на вашите зрители. Чуваме се, да. Защо решихте да обявите България на търг? Каква беше целта всъщност на тази акция, да го кажем, ако възприемате това нарицание на вашите действия? За привличане основно на общественото внимание, във връзка с което съм подготвил просто да изчета за лична мотивацията и целите ми, какви са били. Ще прескоча научните обяснения около нестандартната ми форма на протест. На Запад такива са почти ежедневие. Просто това е един от начините за привличане на общественото внимание и толкова. И е добра реклама, разбира се. В моя случай е точно такъв. А мотива и целта ми е да ме чуете, за да ви кажа нещо важно, от което може да зависи живота ви. Въпреки пречките и компроматите, произтичащи от властта в България, българите с граница стоически се обединяваме. Доколкото е по силите ни, работим като цяло за промяна в страната ни, която все още е възможна. Повечето от нас без много мислене биха се прибрали веднага, но не и при тези условия на живот по разбираеми причини. Но преди това трябва да се умеем да създадем връзка с вас, защото без вас промяна в България няма да има. Разберете го. От тук можем само да помагаме. Не знам с какво ви заливат медиите, защото отдавна не гледам телевизия, не слушам радио, не чета вестници, за да се запазя ума чист. Но в момента изпитвам огромно желание само 10 минути да ви е възможно да погледнете през моите очи и да видите как аз виждам България. И как това, виждате България? което как виждам за България, бъдещето на страната ми, ме запали преди година да се включа активно и да се самообучавам. Тази система не може да ме научи на патриотизъм. Не е в състояние да ми вложи в сърцето възрождението. Добре, господин Илиев, какво в крайна сметка, господин Илиев, казвате, че... Господин Илиев, чувате ли ме? Господин Илиев, чувате ли ме? Родината ми се нуждае от чисто нов вид управление. Не опитвам до сега. България трябва да бъде уважавана държава от съвсем нов тип. Господин Илиев, чувате ли ме? Да ми си измислите начините. Във всеки случай това не трябва да са насилие, нито безрезултатни неделни разходки около празни сгради. Ние не сме насилници. Господин Илиев, имам следния въпрос към вас. В крайна сметка, какво постигате с тази акция? Постигате ли наистина това обединение? Именно така и правителството трябва да усеща последствията от вашите действия. Тогава ще дойдат резултатите. България винаги е имала нужда само от едно, от обединен народ. И вие сте по право нейните управници. А аз съм готов да ви покажа. Добре, колеги, тъй като явно имаме проблем с връзката с господин Илиев и вероятно няма как да стане диалог, само да кажа, че в българските медии се появи информация, че в крайна сметка неговата акция, освен с това, което той каза, целта му е обединяване по някакъв начин на нацията, е и желанието му да отпадне, да не отпада мораториума за продажба на българска земя след 1 януари 2014 година. Знаете, това трябва да стане по силата на договора ни с Европейския съюз и реално, ако решим мораториума да остане, то трябва да по някакъв начин да променим договора с Европейския съюз. Съжалявам наистина, че явно връзката се развали. Не успяхме да разберем от господин Илиев точно какво очаква като конкретен резултат от тази своя акция. Така завършваме днешното издание на Местно време. Сега останете с програмата на БНТ2 и БНТ Свят. Новинарската емисия на БНТ2 в 19 часа и 15 минути. Спокойна вечер!